От регистриралите се онлайн 280 артисти от цял свят, селекционното жури избра за участие в представителната изложба и каталога на конкурса 140 художници от 31 държави. Носителите на наградите бяха определени от 5 членно жури в състав: Димо Колибаров, председател, и членове: Анна Йорданова, Румен Нечев, Димо Миланов и Нели Вълчева. А артистичен директор е голямото име в българската графика Юлиан Йорданов. Настоящото биенале, пето подред, отново преценихме и артистичният директор така реши да можем да допускаме и не само класическите графични техники, но и компютърно генериран дизайн. Така че в над 160 експонирани в галерията творби могат да се видят както работи, които са в най-любимите, най-сериозните класически графични техники, като акватинто, форт, мецотинто, дълбок печат, висок печат, литография, както и дървогравюра. Така могат да се видят и едни съвременни дигитални рисунки, компютърно генериран дизайн, компютърно репродуциран дизайн, много нови артисти, които до този момент не бяха участвали, сега за първи път се появиха, точно защото се допускат и дигитални техники. Благодаря на организаторите за промяната на начина на селектиране. Ние имахме предварителна селекция онлайн, което облекчи доста работа на журито. Тоест ние се съсредоточихме само върху добри автори, добри постижения на млади, неизвестни и на утвърдени автори. И по този начин работата ни се съсредоточи не толкова в подбора на самата колекция, а вече в определенето на наградите. Радостното е, че се запазва едно постоянно високо ниво. Радостното е, че някои дават за първи път утвърдени имена. Това са хора, които имат много ангажименти. Наистина е в известна степен лукс и чест такива хора да дават на този форум. Иначе географията е от целия свят. 4 континента, Северна и Южна Америка, Азия, Европа. Възрастовите граници са от 22 до 82 години. Ние с особена радост можем да обявим, че след като в първото и второто издание имаше български участници, които бяха наградени, след това в двете издания имаше чужденци, в петото издание отново имаме български автор, който е награден с голямата награда на международния екзибрис конкурс Варна. И това е прекрасният български творец Петър Лазаров. Той е изключително име в областта на графиката в световен мащаб. По-голямата част от дългата му кариера е преминала в чужбина. Бих искала да подчертам доста съществена мисия на това биенале, да откриваме нови имената за българската публика. Например, тази година участват такива известни имена в световната графика, като Карл Феликс от Словакия, Владимир Зуев от Русия, познати вече в тази сфера навсякъде. В съпътстващата програма на фестивала са включени няколко допълнителни събития. Първото от тях е традиционната самостоятелна изложба графика на победителя от предходното издание на конкурса. В зала 2 на галерията до 24 юни публиката може да се наслади на офортите на беларуския художник Иван Русачек. Второто събитие от програмата е уъркшоп по висок печат през месец юли с водещ варненския художник Георги Кенаров. През месец август, в рамките на 22-то издание на Международното биенале на графиката в Градската художествена галерия Борис Георгиев, ще гостува изложба с избрани творби от 5-те издания на Международния екслибрис конкурс Варна.